22 септември 2024 година. Честит празник! Няма да мълчите, говорете. Така, кажете на здраве. Говорим неща, които не са за камерата. Аха, всичко е за камерата. Виж, момче, какво казва. Еми, това е положението. Някой път тъй се случват съкатлъци. Живи и здрави да сме. Така, намираме се на траверс на остров Несевър, Стария град. Температура на въздуха 25-6 градуса. Температура на водата... Добре беше. Къпахме се нещо там, и ветреца е североизток, слабичък, такъв един хубав, към 5 метра в секунда. Да, имаме... Да, изкъпаха ме днеска. С паростройка. Да. Има ли клип? Има клип. Благодарение на братчеда днес бях изкъпан високотехнологично оръжие за борба с инсектите.